Е, вау, тази не... What? Та просто ме ланшотна. Найс. Тая. Обрата, ама... Да. Да, ти просто убивам. Не, не. Оп, идват. Нашето е... Ракан тръгна нагоре. Добре, секюр нагоре. Ракан, Ракан. Добре, добре, няма проблем. Ние сме и една от Quick Drop. А, Дим скачи, той е... Вип. Той е 6-то обаче. Оооо. Има вижен. Охо! Върнете се, да изчистим вижена. Няма флаш гост. Всички идват. Мисля е дед, спок. Бегай, Сашко. Сне, гнец. Как пиква. Е, не мога гледам мисле, но само като... Гледай, как не излязах от CC. Няма инвейдва. Едам. Инвейдвате? Охо, това е хубаво за нас. Те, избяга. Избяга ли? Дайте... Вие да ги цъкаме? О, не. Дайте бот, дайте бот, дайте бот. Дашко, давай. Тука са? Тука не знаят какво, не. Да. Трябва. Трябва малко назад. Да, дай да ги извадим. Дай да ги пълнем. Ясно. Тук ги взема малко, не скочат. Да, да, давай, давай, давай. Да, да, давай, давай, давай. Оооо, тук къста му ударих ракантче. Баш ли? Айде, Дейзи! Е, аз съм най-сега на играта. Първи гейм. Дева, нема, демиш. Трябва да ресетна. Е, сега идвам да играем за бот. Добре. Трябва да лето от тия топ, не тази. Давайте, давайте да дайвнем Кайса и да вземем кула. Моганата мисля. Трудно ще дайвнем, обаче дайте да вземем. Шлевата. Оп, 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 виж търкан, виж търкан. Не гад ти хилинга, брат. Това така, задарил съм. Това съм за тях. Как те са на херал проба, бе. Сашко, не го играем там. Играем. Това е на лошко. Ето го. Крест, не играй, бе, човек. Бегаме. Мисля, ти казваш отзаде и ти ми кажеш да не го играя. Аз се шибам яко, ти бакваш. Еми, ти не видя ли, че съм на едно кръв? Как си на едно? Човек, беше на едно кръв, няма да ги държиш такъв тон. Те дори не тъщат ават на топ. Идват ми. Дай да свичнем към бот. Ох, това колко ми е нервен. Направо флаш лут под кулът. И телефон. Абе, как комиква това нук. Кулът? Нищо, нещо е. Бях чарнат, не мога да флашна по-рано. Да, то и аз. Кай сято ще дойде на бот, аз се тук ще играя тия храсти пак само се. Аз идвам да вземем да заключим бот кола. Мога да мисля. Дейзи тук ги дига.
Ай-ай-ай, да си изсипаха всички. Може да се за мене бе, не бува. Ще се дайват ли? Е, фукшур, виж къде отива ръкана. Ръкана има шилд. Така я дъж. Аз идвам. Идваш. Ето да. Хванете някой. Оп, ръкан. И Моргана ще мога да хванем. А, не. Добре, това беше много найс. Та не може да. Трябва да вземем кулата. А, мод флоп на Sky Souls. Лоша работа. Ти взимаш. Дали да взимам, а? Браво. Сега ще му вземете кулата. Или? 10 секунди до ултимайта ти убиваме. Не знам, сега ще видим дали ще се върнат, защото ако Кайса и Ракан се върнат, не мога да играем кола. Не, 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 не. Ето лото. Оп, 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 давайте. Не, крауд контрол съм. Човек, не излязах от крауд контрол, ти лутви си. Пълнат. Дептам. Надявам се да пробвам да... Накарам да оцелее. 6 секунди си си. Да, и аз. What the fuck, човек. Не успях да мръдна. О, what? Абе. Оф. Оле, цъкаме баран, защото почнаха да взимат много адвантич. Има ти кула пред нас и дракон пред нас. Въобще не е хубаво това. Трябва Сашко да почне да играе с нас, защото 20 минути вече го няма. Пайде, брат. Ей, ти бе. What? Дай ми да. А, не хитваш, бе, му добре. Взимайте им вижена, защото имат много map control. Те ни скачат, те им скачат. Я, каста, каста, каста. Чаквам тя. Найс. Найс. Не знам каква бе между другото. А, той е пресли да соло килл. Да, да, сега се ламвиланах през цялото време. От тук се го взимат. Е, да. Дайте бъргам. Дай, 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 дай. Остайте... Пускам дейзи туда. Да, дейзи туда танки. Аз нямам пасив. Те ще го ланшот от това дейзи. Значи сега ще килдам прес. Да, след той случни месеца ти танки, ако искаш. Порта няма да. Някой телепорта, да. Мога ли да... Аз и аз имам телепорт. Трудна работа. Трябва да ресетнем. Те има такова 100 повече. Луна ще отида бот, защото съм с телепорт. Тук плея първо ли е? Давай, давай, не стегваме го. Порт? Дай се да забери! Аз съм много дълбок. Съм на 5 HP. Ако бите му, гана е фан. Дай се да забелия! Дай се да забелия! Барам се хума. Трябва го дропнем. Дайте купаем. Найс. Добре, дайте, баран, дайте. Баран, баран, баран. Много му се ресет на HP-то, вече няма смисъл. Няма джунгла, да? Да, но имат... Ръка няма лута, ръка няма лута. Има лута. HP кой още, да. Искате ли да енгейджна? Имам флаш. Да, да, да. Може да лутнеш просто тук, да. Аз става. Найс. Оу, там оби. Тука ли сте? Айде. Аз съм тук. Едната само го няма. Ами това да те играм от това браво. Той ви там ги убивате без мен бе брат. Аз си продължавам си пушвам бута. Гелай. Сам си там, Блейк. Аз не мога да дойде. Сам.
няма джунглер, ние сме тук. Дейзи Титан. А, какъв няма от, да знаете, той има от на мене. Идват, влизам. Там трябва да го бията, мисъл. Да, бъл, вяме ли, ти ендваш ли? Е, чак па да ги ендвам. Взех две куби, аз взема и трети. Фащам я, фащам я, не, ще го... Майко, та защо... Човек 5000 демич ми е набират, взимайте ми кула. То не взехме Баран Дрейк, то приключиха нещата. Приключиха нещата. Направо 5 стак мид-енд, няма смисъл да сплитваме по-силни сме от тях. Аз имам и флаш и ут, така че просто ще вляза. Та на топа беше най-доброто, което направих. Направо енд. Имаме миниени. Бързо. Е, сега енд. Давайте на бот да ходим, освен. Да, имаме миниени на бот. Е, сръгнаха, те сръгнаха. Ей, сръгни на пича, изяма съм бомба. На тия гадове. Колко ги мръза за енемитите. Що бе, ти знаеш ли ги? Да. А, доста слаби бяха. Много добре играхме тази игра. Не, а добре, е. Няма ой. Токс. Токс нас. С тази вечер. Те имаха ултима и свет. Не, само я. Те са много фук на ботлейн в този матч. Чакам само за кое. Ето се мафа къс. Знаете ли, че лук сетата правят по-малко демич от юми кютата? Промин бот, заде, готови ли? Давай. Давай Саш. Давай. Добре. Лоша работа. Не трябваше да утре, трябваше да ги гона. Оп. Излам. Няма мана, никаква мана. На едно че пи остана човек. Да, просто нула мана. Екс. А то съм убил вас май. Ай. Аз съм много лол. Трябва игра отстрани. Замете го. Е, той ти ефа ме, такова мене, нямаше къде хора. Идват ни. Тих се бият, трябва първо да бием с тях. Дината не мога да фанаме тука. Искам. Да слушам и енгейджен от някой крас, най-ме разберем. Как е толкова сбърза? Опа, вижте тук. Ето. Ти лук ли си? Я супорт. Нямам байндинг. Нямам нищо. Окей. Okay. Е, вау, там е... What? Та просто ме ланшотна. Я сто не голям смат. Вземаме го, да, ама тук ще ни избият като помяри.
О, той инти. Twisted Fate, моля? Да. Ооо. Найс. Ясо отдолу, Диана отгоре, взимаме кула. Дайте кула и Дрейк. Дрейк задължително. Да, после да конча. Диана, добре. Да, да. Найс. Борона е на малко пек. Довършете го. Я да ги убивам сега. Те ще бярат. Нищо. На факт. Симо, моля го в нещо. Ами... Ето ви го. Цъкаме, цъкаме. Играем ли тук? Да, да. Искаме да ги затворим. Не, не. Ой, ой, ой. Сашко трябва да ги избие без проблем. Не, ако бой тофочне. Кулите, кулите. Кринч комп уинс. Дай, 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 дай